В седмицата на Дарик Радио. Здравейте много, Константин Вълков с вас и господин Хаджи Генов от Изправи се мутри вън, който каза, че е кисел в началото, затова да ви развеселя с шегата отвън, от кулуарите, отзад колисието, както е модерно, че всъщност, ако трябва да посочите един зелен картон на Борисов след изборите, нещо положително, което е направил, дет се вика, кризата в Суетския канал беше разрешена по негово време. Да, да знам. В смисъл, може би бих му дал награда за моден усет на годината, защото комбинира тениска за 600 паунда с гащи за 6 лева. Нали, цветовите комбинации, явно дизайнера му е далтонист. Нали, това няма коментира. Иначе политически... Жълтото и синото се получи. Говоря при обявяването на кабинета. Да, ако говорим за флаг на държава, може би се е получило. Ама поне не е нашия флаг, да знам. Те на Борисов кому се получава всъщност? Че не разбирам, освен кражбите и продажбите. Вие сте адвокат, да започнем с нещо, което ще ви помоля да обясните. Казахте, че съдът е арбитър, прокуратурата е страна. Обяснете, както се казва на прост език, къде бърка и къде не бърка Борисов в тезата си, че, ако цитирам правилно, до обяд адвокатите на мутрите са в съдебната зала и техните кантори, а след обяд ги привикват главния прокурор и съдиите и така нататък да се отчитат. Къде, какво се случи с този казус? Значи, тук няма казус. Тук има примитивна Борисова пропаганда и обичайните му лъжи. Значи, той колко разбира, колко не разбира, не мога да кажа, той очевидно не блести не само с правни познания, с някакъв, кой знае какъв интелект не блести, но това е целенасочено. Първо удар срещу адвокатите, което е чудесно, защото на него съвсем скоро ще му трябва адвокат, предполагам. Всъщност, ние адвокатите сме част от правовата държава. Нашата работа е това. Второ, категорично е невярно всичко това, което се каза. Между другото, партиите на статуквото, както са известни в пространството, тук си се обединиха и рязко прегърнаха идеите на Борисов и на ГЕРБ за през последните 12 години, че видите ли, тримата големи, т.е. председателите на върховните съдилища и главния прокурор са заедно. Ми те не са. Аз затова от трибуната на събранието казах, съда е арбитър, прокуратурата е страна. Доколкото прокурора носи, главният прокурор носи отговорност за разследвания, по негово, с негов подпис става всичко в прокуратурата и без негово знание не се случва нищо в прокуратурата. Главните шефовете на съдилищата на ВКС и на Върховния административен съд, те са администратори. Какво ще ги питаш? Кой как съдия си произнася делата ми? Питай си конкретния съдия. Освен това е разписано в Конституцията. Значи, доколкото главният прокурор е длъжен да дава отчет. Председателите на главните съдилища не са длъжни да правят такъв отчет. В тази част те са статукво, категорично, както и ДПС. Категорично, тук няма две мнения по въпроса. И когато те казаха на подкрепа по определени политики, неколцина от нас разбрахме добре какво ни се казва. Те го демонстрираха онзи ден. Тутък си мнозинството преля в нужната посока. Всички те имат нужда от Гешев и от прокуратура, която пази модела. Сега ние сме още твърде малки, ние сме канчето в обувката, което им убива, но те някак си успяват, куцайки с един крак, да вървят. Че идеята е това камъче, да, ако трябва, ще го дръжим този крак куция. Но БСП казаха тук преди малко в предаването, Христо Проданов, че до някъде и не си говорите вие партиите, така наречения фронт срещу ГЕРБ. Относително е вярно. Значи част от опозиционните партии, тези, които сега влезнахме, не си говорят. Ние, макар че сме най-малките, от самото начало подехме инициативата си, говорим всички. Аз миналата година още на Мегдания обяснявах, че както и да изглеждат резултатите от които и да са избори, те няма да излезнат. Все още сме твърде малки. Трябва да покажем, че можем, за да можем да станем по-големи. Изборите не са вълшебна пръчица. Така че ние си говорим с всички, все още неофициално. С БСП, нали, там положението е сложно принципно. С хората от БСП, с някои от тях, прогресивната част, си говорим. До ръководството не сме стигнали, защото ръководството ни е сърдито, както видях този ден от трибуната. Надявам се да им мине, за да можем да си говорим, защото резултатът от изборите е и отговорност. Тоест, една огромна част от българските граждани повярваха във всички нас. Има там едно клише видима промяна. Хората очакват видима промяна. Нали си давате сметка, че ако не я видят, не знам каква точно е тя, по-скоро ще ви залее една вълна на разочарованието с Антоанета Цонева. Не мисля. Значи ние от ден първи започнахме да показваме малки парченца от видимата промяна. В ден трети вече
имаме таван на депутатските разходи, имаме ограничения на официалните рушвети. Това са прословутите фейк 10 000 лева. Да, те, каквото и да направим, всичко е яростен фейк срещу нас. Но сега ли беше мястото да се занимавате с това? Тоест едно от обвиненията, че визионерството липсва. Не, че ние имаме визионерство, но това е възможното, което можем да направим. Ние все пак нямаме мнозинство. Да, вчера постигнахме ужасяващо мнозинство от 211 гласа за изборния кодекс. Но ето, примерно, моята поправка за участието на магистрати и военнослужащи на изборни длъжности не беше прието. Изобщо гласувахме 9 човека, само ние гласувахме за. Давам ви пример как изглеждат нещата. Тоест има теми, по които всички бягат списъци, точно като Гешев. На темата Гешев сме твърди само опозиционните партии. Всички останали образуват едно твърдо статуквено ядро и не мърдат оттам. Защото знаят, че това ще ги закачи. И вас питам, ще бъде ли изненадан наистина посоченият кандидат за министър-председател, спазвайки Конституцията, от втората политическа сила? Не знаете кой е той? Не, нямам представа кой е той. Може би ще бъде изненадан. Представа нямам. Или може би не, зависи какво готвят Има такъв народ. Но аз нямам представа какво готвят, защото те очевидно не говорят с никой по темата. Коя е непреодолимата пречка, за да ги подкрепите? Има дали личността на... Да. Дали личността, дали политиките? Значи, в истинската демокрация, каквато ние не сме, личностите имат сравнително малко значение. Бихме подкрепили определени неща, които съвпадат с нас. Тоест, тия три простички неща, правосъдие, върховенство на закона, това означава правосъдие, свобода и демокрация, тия три неща подкрепяме безотказно. Оттам нататък вече е въпрос на конкретика. Примерно, мажоритарни избори, избор на полицейски началници, т.е. тип Шериф и Дивия Запад и избор на главен прокурор мажоритарно, това не го подкрепяме. Това се знае от самото начало, още някога, когато говорихме с Слави, тествайки идеята си да продължим нататък, т.е. да надскочим площада и да влезем в политиката. Още тогава му казахме, че по тия теми няма разбиране, защото това е пълна глупост. Тоест, вие тогава сте обсъждали с Слави конкретно. Да. И ние още тогава, между другото, постигнахме съгласие по темата, му казахме, виж, аз разбирам, вие стъпвате върху мнението на милиони български граждани, аз съм окей с това. Сега обаче не е момент. Ако има възможност да направим важните неща, нека да ги направим. Оттеглете го този въпрос назад във времето, между другото, затова ги е да ГЕРБ сега. Друг е въпрос, дали пак тези милиони български граждани разбират точно за какво става дума, но аз затова обещах да направим тук едно конкретно предаване. Сега, ако направим референдум, затова не съм сигурен, че резултатът ще е такъв. Окей, и на мен тогава това ми хареса, защото Слави хората му тогава помислиха и казаха, окей, има по-важни неща, които трябва да направим. Това беше по време на протестите. Ми, може би след края на протестите. Мисля, че тогава проведахме първият такъв сериозен разговор. А след изборите говорихте ли си с Има такъв народ? Да, говорихме си. Аз даже обявих по телевизията. Мисля, че в BTV бях и казах, отиваме да говорим с хората на Слави. Излязахме час и половина по-късно бяхме там. Че аз, за разлика от истинските политици, правя само това, което съм казал и обратното. Тоест, говоря неща, които мисля и след това ги изпълнявам. За разлика от истинските политици. На база на всички тези разговори, еволюцията в мисленето им, какво е усещането ви? Прощайте, че питам така тип като гадател. Но все пак след два дни трябва да се случи нещо. Защо? Накъде... А два дни откъде ги извадихте? Конституцията няма срок между първи и втори мандат? Няма, но президента неколкократно заяви, че няма да бави. Ами, напротив, днес сутринта е казал, че няма срок, което, четейки на дипломатически език, това означава, че ще помисли. Добре, значи, президентът допусна ужасяваща грешка с Гешев. Ужасяваща. С подписването на указа му. Според мен той се получи чудесно не защото Гешев се опита да го набие като детската градина за тъгала, а защото това беше ужасяваща грешка тогава. В правен аспект беше грешка. Тогава също нямаше срок. Той до ден днес ще можеше да няма главен прокурор. И щеше да е различно. Предполагам, че сега президента няма да бърка. Аз четах много внимателно какво е казал. Думите му бяха бродирани една по една и според мен той казва точно това. Ще ви дам време, за да можете вие да си говорите спокойно, да се разберете. И за първите няколко дена в парламента ние успяхме да завъртим машината. Тя се движи ужасяващо бавно, но ние завъртяхме. И лека по лека всички, особено ние новите, ще осъзнаем, че ние имаме нужда от някакво време, защото просто не става веднага. Става, има срока, които трябва да се спазват. Има, ето, примерно, приехме обществено обсъждане. А сега си представете това обществено обсъждане, какво правим, нищо в момента. Или, примерно, също една от поправките, които вкарах в правна комисия, лично моя, заедно с колегите от групата Мутривън, имаше пуснато отрицателно становище от Сдружение Национално щастие или нещо е такова. Също тези жалиха пред Върховния административен съд образуването на коалиция Изправи се Мутривън. Давам ви пример, нали, това е вражеско действие. Ако бяхме в ранните 90-те, щеше да се казва активно мероприятие. Сега не е, просто ГЕРБ са дали някой лев на някой и той действа.
Добре, тези 2 дни, 20 дни, 20 часа, няма значение. С 20 дни се променят много неща. Променят се наистина. Бихте ли начертали, това е много интересен казус, календарно какво се случва, защото хората не си дават сметка за какви великденски празници идват, други почивни дни и така нататък. Има някои календарни тънкости, които мисля, че ще има интересно да вникнат в тях. Така е. Ако връчат мандата сега и ИТН го върнат, изборите ще са условно на 18 май, нещо е такова. Или там, ако не тази седмица, следващата, там няма се хващаме точно за датата. Ако президентът задържи мандата обаче, следващите възможни дати са юли месец. Той, което ще бъде той интересно, казва, защото... Той не се лъже в близките дни. Така. Но приемаме, че го задържа. Сега искат от мен да гадая, теоретизирам в момента. Теоретизирам. Ако задържи мандата, отива на избори юли месец, което е интересно, кой ще гласува на тези избори, защото това, което пропускат всички, че всъщност ние бяхме заключени в къщите си, в офисите си последната една година. Тоест, в момента, в който се разрени всичко и се оправи времето, всички ни отскубваме с 200. За съжаление, не в посока банки, но на по-хубави места. Което означава, че кой ще гласува на избори юли месец? Никой. Натрупването с изборите, условно септември месец или октомври, както се падат с президентските избори, е казус, който изисква много внимателна преценка. Аз не съм специалист по темата, но не съм сигурен колко ще бъде печелив ход. Просто не съм стоян да прецена. От друга страна, колкото повече работиме, имаме възможност да свършим нещо смислено, макар и за 5 месеца ние можем да свършим немалко неща. Ето, ние буквално за 3 дена показахме, че нещата, които сме ги обещали, почваме да ги правим, че някой ги надхвърли. Да, не, ма не е достатъчно, това е просто началото. И така. Така че аз лично бих предпочел, не че от мен зависи нещо, но бих предпочел един прозорец до края на годината. Ако правителството се състави, пък макар и с този кратък времеви отрязък до края на годината, би могло да се прецени обективно има ли смисъл да продължи или не, да се направят спокойно избори както трябва, при новите условия вече, което е добре, защото това ще позволи на много български граждани да гласуват. И така. Според вас, кой трябва финално да внесе плана за възстановяване? Томислав Дончев казва, че не е почтено сегашното правителство. Срокът изтича. Да, значи Томислав Дончев, като кажете, общо взето ми действа като Цветан Цветанов напоследък. Отваряме плана за възстановяване на развитие, който всъщност не е плана, а е някаква презентация, се оказа, 300 странички. И първи договор, който твори, беше саниране на детска градина. Това какво общо има с възстановяването и развитие, че не се съща. И оттам нататък след такива неща. Всичко е асфалт, стереопор и кражби. А нищо от идеята е това. А говорим за 12 милиарда. В хазната няма нищо, защото Бойко фърля пачките на кашони от джипката. Но датата е 24 април. Срока изтича. Планът може да бъде коригиран и след това. Да, планът може да бъде. Той трябва да бъде коригиран, защото той е потресаващ. Нали, което не е изненадващо, познавайки капацитета на ГЕРБ, интелектуален, управленски, какъвто ще да е. Така че, няма представа. При всички положения той трябва да бъде внесен, но и да не бъде внесен, ние така не, че трябва да се справим. Защото това, ако бъде внесен от този вид и дай Боже не го коригираме, какво ще остане? Стереопор пак и асфалт, от който те крадат колкото могат, т.е. всичко. Някакси не ми е интересно. Това трябва да се пипне адски внимателно. И ние, и Демократична България, имаме много силни икономически екипи. Предполагам, че хората на Слави също. И просто не съм стигнал до там, понеже ние по-добре се познаваме с другите, да знам при тях какво е положението. Предполагам, че той е сигурен съм, че можем да го изработим по-добре. Въпросът е дали ще имаме тази възможност. Всъщност, като казахте за президентските избори и възможността за 2 в 1, това до каква степен е предизвикателство пред новите партии? Говоря конкретно президентските избори. На излизане от болницата Борисов подметна, къде не е разбран, къде на шега, че би се кандидатирал при евентуално служебно правителство. Тоест, много дертове ви стават на главата в един момент, защото и това ще опре. Лятото че, ще мине. Ако се кандидатира, ще стане страшен купон. Той най-накрая ще разбере, че отече в канала. Пуснахме водата онзи ден на 4 април веднъж след него. Се кандидатира за президентски избори, ще пуснем 2 пъти. Ние гражданите. Ще пуснем водата след него 2 пъти и той трайно ще отече в канала на политическата отайка, където има място. Това не е сигурно, ако гражданите не видят работещо правителство. Не мисля. Окей, дори да не видят работещо правителство, те ще видят същия Бойко, който може да се тупа в гърдите, да носи скъпи гащи, т.е. скъпа тениска, извинете, гащите му бяха от евтините, и да казва колко е велик, докато краде с всички възможни ръце. Някакси не мисля. Още повече имайте преди, че президента Радев последната година и половина постигна, според мен, небивал рейтинг.
И аз не знам друга институция у нас такъв рейтинг, какъвто има Радев в момента. И забележете, това е последната година и половина, защото той ги проспа първите 3 години, 2 години и половина. Така че не мисля, че има някакви изненади на президентските избори. Тоест, сега, както се казва, по-скоро за Изправи се мутри вън, как да го кажем, това гайлене съществува. Вие ще подкрепите Румен Радев, няма да мислите за президентските избори. Значи ние още не сме обсъждали този въпрос. Най-малкото, защото на този етап не виждаме смисъл да го обсъждаме. Майя Манова обяви още при първа възможност обяви, че ще подкрепи Румен Радев. Ние, понеже се опитваме все пак да бъдем истински демократични, което е бавен, труден и така доста неразбираем процес. Това ще го обсъдим, ще вземем решение и ще го обявим, разбира се, както би следвало да бъде. Но на този етап не е на дневен ред. Бихте ли обобщили за тези, които ни слушат, финално промените в изборния кодекс и какво, как ще се промени тяхното гласуване? Те очевидно ще бъдат приети. Примерно има такива въпроси от рода на някои хора казват, аз не смеят по почтата да очевидно пусна... Очевидно няма да бъдат приети, аз пък ще ви кажа. Защото, ами да, аз съм в правна комисия. Значи има неистови писъци, които се видяха и вчера при гласуването на проектите за изборен кодекс, срещу гласуване по почтата, срещу... Гласуване по почтата до някъде основателно, срещу... чисто технически. Не. Срещу видеонаблюдението имаше страшни писъци в правна комисия вчера в парламент. Къде са почтите, които ще направят възможно? Това е типична грешка, която повечето допускат от незнание. Така, да. Аз правна комисия, това е първият въпрос, който изпитам. Доста сериозно аргументирах по темата. Значи, като се говори за почта, си има предвид пощенски оператор, което означава, че ние само в България имаме сигурно няколко стотин пощенски оператор. Не български пощи. Чух се ръвове, български пощи били в окаяно стояние, значи управлявайки се от ГЕРБ, естествено, че имат окаяно стояние, но всъщност пощите работят никак не е лошо. Не на нивото, на което биха могли, но никак не е лошо. Тоест, което, честността на вота също би била гарантирана. Е валидно и за Royal Mail, между другото, и за американските пощи е валидно, но те работят достатъчно добре, бавно, но работят сигурно. Добре, оставяме на страна гласуването по почта. Другите предложения. Видеонаблюдението. Видеонаблюдението е адски важно. Имаше възражение, ами ние сега трябва да купим камери. Чакай, голямо купуване ще падне. За 6000 секции по училищата няма камери. Добре, една HD камера струва 10 евро в момента. Мисля, страшно купуване ще падне. Те, ония ден Бойко хвърли 5 милиона за не помня каква дивотия беше последно. Тук трябва да похарчим, няма 200 000 лева за камери. Кое е по-важно? Чистотата на вота ли? Те затварят между статуквото, защото гласуване по почта, как ще го... те не могат да влияят върху него. Видеонаблюдение, край, приключихме с изборните измами. Дистанционно гласуване. Видите ли, не било сигурно, имало хакери, плакаха и в правна комисия, а вчера късаха ризи от трибуната на Народното събрание. Имало страшни хакери, които били даже малолетни хакери. Което е вярно, има такива хакери. Също време по света на много места има дистанционно гласуване. Аз това им казах и правна комисия. Всеки един от нас извършва десетки пъти на ден електронни транзакции и те са достатъчно сигурни. От пращането на mail в Gmail, да речем, до банкови транзакции с банкови сертификати. Колко случая знаете за хакнати транзакции? Ако, доколкото ги има са единични случаите, то е достатъчно сигурно. Нали, защото тук говорим за няколко милиона вота. Аз затова си позволих като виц да разкажа защо морската храна не е генно модифицирана, защото не трябва да хванеш всяка една рибка по-отделно, да генно модифицираш и да върнеш морето. По същия начин с пощенското гласуване и с дистанционното гласуване. Да, може да се хакне, но е теоретично. Били касирали тук там вот, те непрекъснато стават касирани избори. Ние в момента имаме касирани избори за кметски избори, при положение, че мандата им ще изтече всеки момент. Това част от изборния процес. С машините, машинното гласуване. Машинното гласуване. Тоест винаги се дава на преден план, казва се Велико Търново, който е решим с още една резервна машина, нали така? Да речем, или с по-добър технически съпорт, ако щете. Значи машинното гласуване е окей. Ние имахме информация, че машинното гласуване ще се издъни. То се издъни само в едната част, техническата част. В хакерската част не може да се издъни, което е чудесно. Има какво да се пипне, но машинното гласуване е вариант. Но то не е вариант за българите в чужбина, да речем. А те са много. И ние буквално ги лишаваме от право на глас, което елементарно съществява с пощенско гласуване. Повечето българи, които живеят гласуване, навсякъде има такъв вариант в държавите, в които живеят. Ние тук не им даваме такава възможност, защото видите ли, в Турция ще трябва да стане страшно. Първо, тия деца в Турция също са български граждани. А второ, тия в Турция са колко? 100 хиляди, 200 хиляди, аз не знам колко са. Но тия, които не са в Турция, са милиони и нещо. Вие говорите за този лимит, който има за страните 35 секции за страни извън Европейския съюз. Сега си представете, 35 секции не стигат само за Лондон или само за Чикаго. 35 секции. Не за целите Съединените щати, не за цялата Англия. Само за Лондон не стигат 35 секции. И ние за това държиме на дистанционно гласуване. За това. Защото не се налага да направиш нищо.
Впрочем, какво стана с желанието премиера Борисов да бъде, да се яви в парламента, да бъде изслушан? Защото в един момент трябва да признаем, че си представих нов цирк, как едва ли не НСО или МВР съпровожда Борисов и... Т.е. в някакъв смисъл пак топката ще да бъде в бойно въображение. Аз, знаете ли, така си мечтаях преди 4 април, как ако се случи да влезем някак в Народното събрание, за първи ден, в който Бойко и Делян Пеевски ще са там, аз ще взема две сурови яйца, как ще ги внеса, ще измисля и ще им ги дам от трибуната или по друг подходящ начин, максимално публично. Размечтах се точно както правите и вие. Значи Бойко в шубе, не само в политически смисъл, но той принципно е шубе. Той никога през живота си не е направил нищо достатъчно смело, освен да застане пред камерите и да се тупа в гърдите българ-българ. Така че аз не съм очаквал да се появи в Народното събрание. Той ако трябва да си оперира сливиците, ще си извади апендикса. Какво трябва? Въпреки всичко това, инициативата до някъде е в негова страна през последната седмица. Колкото и странно да случи. Инициатива? Не, това е инерция от времето, в което Бойко беше цар и медиите някак си продължават да му дават трибуна, но това лека по лека почва да се променя. Следващата седмица вече няма да е така, последващата съвсем няма да е така. След още един месец той ще изчезне от медийното пространство, освен от Фейсбук. Къде може, какво и къде може да бъде спънат и в вашите дългосрочни намерения за демонтиране на ГЕРБ модела? От това, което виждате след от първите дни на Народното събрание. Основният таргет е Гешев и прокуратурата. Без да променим това, не можем да демонтираме модела не само ГЕРБ, а модела на статуквото, защото там не са само ГЕРБ. Трябва да се променят всичките тия неща. Затова е основната ни цел прокуратурата в частта правосъдна реформа и конкретно фигурата на главния прокурор. Без това нямаме нищо. Защото без това нямаме върховенство на правото. Не говоря къде вътре вие сами може да се спънете. Сигурно може да се спънеме някъде. Имаше какви ли не неща. Дали от вътрешно-политически скандали, вътрешно-партийни скандали. Имайте предвид, че никой от нас не е политик, което е чудесно. Събрани сме като цяло съвсем нескромно умни, образовани хора, които страстно желаем тая промяна, не от днеска, а от десетилетия някой от нас. Така че, можем да се спънем, Бог знае къде, но... ще станем и ще продължим, което е идеята. И това е причината, поради която, нали, събирайки остри камъни на едно място, фърчат искри, нали, на моменти пламъци, ама част от процеса. Демокрацията всъщност е това. Голяма част от нашенците затова не разбират какво се случва, защото те не са виждали никога истинска демокрация. Демокрацията е това. Различни хора, 10 човека, ама 10 различни мнения. И всеки има право на собствено мнение и то да бъде различно. Но това, което те сега виждат, до някъде преповтаря това, което са виждали и преди. Примерно, прави се някаква парламентарна комисия, ако ще да е супер комисия, ако ще да е специална, ако ще да е ултра хайпер специална, 10 май Манолови да я оглавяват, тя няма как да разследва дейността на който и да било кабинет. Тоест, кога ще спрат всички тези показни политически акции? Сега, факт е, че този тип разследване винаги са били показно. Факт. От друга страна, това е върховната форма на граждански контрол. Тоест, ако този тип разследване бъде извършено ефективно, би могло да има смисъл. Но за да има резултат, трябва да махне прокуратурата. Защото каквото и да разследва тази комисия, доквито и доказателства стигне, те трябва да отидат в прокуратурата. А там седи Гешев и Делян Пеевски. Затова се връщаме отново на прокуратурата и затова това е цел номер едно. Значи Бойко вече тази цел приключихме. Цел номер едно в момента е Гешев и прокуратурата в правосъдна реформа. И това е причината, поради която не искаме още време. Не защото няма да влезем в следващия парламент, макар че това е също аргумент, защото ние ако не влезем, а влезат патриотите, как мислите на тях, дали Гешев има номер едно цел и прокуратурата? Не, нали? Защото това го ядахме последните 12 години. Така че въпрос на приоритети. Нашите приоритети са това. И ако нямаш върховенство на закона, което означава еднакво приложение на закона спрямо Борисов, спрямо Цветанов, спрямо Гешев и спрямо Чичо Пешо открива бара Ломско, нямаш нищо. Част от приоритетите ли е Майя Манолова да нахлуе до някъде в Булгартрансгаз, да има Фейсбук излъчване, да иска 800 000 страници, защото аз помня от една книга за Китай, тъй като се случва преди моето детство, за тези червоногвардейци, винаги съм се възхищал как навлизат и штурмуват от читалище до министерство. Тези Хун Вей Бейн. Да, малко е в стил на штурмуване на Зимния дворец 1917 година. От друга страна трябва да бъде направено. Между другото, както 100 000 страници, сетих още. Другото нещо, което творих плана за възстановяване и развитие, беше 150 милиона за копиране на документация и сканиране. Или само за сканиране беше. 150 милиона.
затваряме скобата и се връщам обратно на Булгартрансгаз. Значи това трябва да бъде направено. Вчера не просто Майя Манова се носи най-отпред, разбира се, като герой на Дюла Кроя, но след нея е половината комисия. Тоест там и човек от БСП, от Демократична България, от Има такъв народ. Тоест това е още нещо, което хората не са виждали. Отново върховна форма на граждански контрол, доколкото тази комисия с народни представители са представители на народа, на гражданите. И те отиват да свършат нещо, което иначе е саботирано. И да, има елемент на цирк, но той е неизбежен, за съжаление. Значи аз бих предпочел ефективна демокрация, но ние все още нямаме демокрация. И ако трябва да има някой, който да вее байрака на отпред, и дори това да е Майя Манова, значи това е вариант. Вашето становище за моратория от... Мораториума мина. Беше направен както трябва. Ние, понеже беше ли необходим при положение, че ще падне в Конституционния съд по-скоро? Ще падне. Не е ясно дали ще падне. Щеше да падне, както беше направен ад хок от трибуната първия ден. Това щеше да падне 200% сигурно. Това, което направихме онзи ден, дали ще падне, е доста дискусионно. Най-вероятно няма да падне. Тоест би трябвало да издържи. Тук казвам би трябвало, защото Конституционният съд не е истински съд по смисъла на съдилищата. Тия политически квоти са следващото нещо, което трябва да променим и партийни, защото той не е безпристрастен съд. Ето давам пример, в Съединените щати няма Конституционен съд, тази роля се поема от Върховния съд. От Върховния съд. Там има квоти, но виждате ли, Тръмп беше безкрайно изненадан, защото Тръмп е американския Бойко. Аз съм те назначил, значи ще правиш квота, аз ти казвам, да, ама не. Истинския съдия, няма значение от чия квота е, той прилага единствено и само закона и нищо друго. Справедливо прилага закона. Тръмп беше неприятно изненада. Сега ние тук у нас това го нямаме. Затова трябва да пипнем правосъдието. Аз затова всеки път се въртат върху тема правосъдие, обяснявайки защо това е важно. Без това нямаме нищо. Имаме Бойко, Гешев и Бухалки. Е, това е тъжната истина. Добре, трябва да признаем, че Южен Дюла Кроа издържа теста на времето и присъства и в днешната действителност. Господин Николай Хаджигенов от Изправи се мутри вън в седмицата на Дарик. Благодаря.